А сега продължава Алекс Биг Бенд за всички, които са горе на балкона. Вятърна машина от Сами Нестико. Тогава за всички, които са в партера, Лейди, бъдете добра, от Джордж Гершвин. И момент. И Танци в Савоя от Бени Гудман за ето този господин, който лично на мене много ми харесва. Аз предлагам тази песен, тези трите пиеси да са за абсолютно всички, които са тук и пред телевизионните екрани. Приятно слушане! И все пак за този господин. Благодаря.